Току-що пристигам в Корея. Зад мен е град Донхе. Поне така мисля, че се произнася правилно. За моя голяма радост температурата е около 22-3 градуса, въпреки че е мрачно. Но е доста по-приятно от Владивосток, защото там, когато излязах, беше дъжд и температура около 8 градуса. Вечерта в морето стана още по-студено. Беше топло в кораба, нормално пътуването, без проблеми. Сега ще видим какво ни очаква тук.